Когато през месеците с по-малко зеленина човек напусне полите на Рила и навлезе в Родопите, на път към Пловдив достигне до Перущица, изведнъж в нищото вижда да се открояват величествени развалини. Руини, които внушават мощ, минал живот и мистика, която сама приканва госта за почивка. Таен шепот проговаря на сърцето. Морно, тялото се загубва. Очи се реят, мислите летят. Грандиозни останките събуждат въображението. То вижда живот и път. Път към алтара. Изпечени глинени тухли, споени с розов хоросан, впечатляват с размерите и грижливата подредба от своя създател. Всяка една е като отделна човешка съдба, дала живота си за християнската вяра. Вградени плътно, зидани здраво, свързани силно, пренасят телата си в общия дом. Живот за другите, за ближния. Самата Червена църква води началото си от средата на IV век, според последните проучвания по този въпрос. При всички положения тя мястото е белязано от античен Хиерон, който се намира в близост до нея. А ние знаем, че Хероса след неговата смърт той бива обожествяван, този персонаж. Неговото предназначение в IV век е било да бъде мавзолей, т.е. мартири за почитане на мъченици, загинали за вярата. Това е едното от мненията на изследователите. Другото е точно, тя има мартириални функции, свързани точно с античния Херос. Големите размери на самото здание показват, че местната християнска община е била доста богата, разполагала с доста средства, за да построи такъв грандиозен паметник. Неговите размери са следните. 17 метра е височината, 32 метра е дължината в цялостния архитектурен план. Своите близки паралели има църквата в Одрин, Света София и църквата в столата на Адриан в Атина. Подобен градеж има една раннохристиянска църква Свети Георги в София, както и Беловската базилика в село Голямо Белово. Те са с подобен строеж. Най-ранното населено място не е в днешна Перущица, както ние в момента се намираме, а то е точно там, около Червената църква. Там е така наречения, според изследователите, се е позиционирал град Драговец. Самата Червена църква, може би, е била седалище на драговитийския архиерей, който е резидирал по тези места. Красота и величие излъчва външният облик на храма. Достоинство и вечност поразяват със своя градеж, архитектура и ориентация в пространството. Нищото се превръща в стойност. Смирение изпълва сърцевината на храма пред детството и невинността Исусови, за да приемем неговата жертва. Чист апокрив. Самото наличие на една богата християнска община през 4 век навява на мисълта, че самото християнство тук, както се и доказа, всъщност води началото си още от апостолското време. Свети Петър е резидирал по тези места. Напоследък се изказа едно мнение, че първата християнска община не е в Филипи, а е в Филипопол. Оттам ние се намираме само на около 20 км от големия град Филипопол. И наистина драговитийският епископ може би е бил с една особена тежест в междуцърковните отношения по това време между двете големи църкви. От една страна Константинополската патриаршия, от другата, разбира се, Римската църква. След това, може би в периода на
края на 5-ти, началото на 6-ти, по времето на императора Настаси, тя е надградена, т.е. с съответните, нали, архитектурни решения, които са за, вече за църквите. Вътре в крашеното помещение също има детелинообразен в синхрон с главната композиционна ос, която също е детелинообразна, басейнчето, пистината, което всъщност е изградено с розов мрамор. Изографията на Червената църква наистина е сама по себе си много характерна и уникална. Това, което много видни специалисти по византолози по темата са работили, и, например, като един Андрей Грабар, който в своите изследвания вижда така наречените медальонна форма, ангели, виждал е на брой 18 на брой такива медальона, които той стига до извода, че това са персонифицирани човешки добродетели във формата на кривати жени ангели. И спокойно наистина църквата, освен Света Богородица или Червената църква, може да се нарече и църквата на ангелите. Дори и тъй като все пак сме в Перущица, а Перущица предимно известна с априлското въстание, когато се случва трагедията в Светия Архангел Михаил, църквата в Перущица, самия Захари Стоянов в своите записки написал: мъчениците загинали за вярата, ангелите. Тоест, наистина, тук е една приемственост на вяра от много хилядолетия насам. Знаци на учението, което приема всички други духовни знания и практики. Обхваща разнообразието им в своя единна същност. Различен в общото, общ в различията. Стандарт за свързване и съпричастност. Единица за идеал и завършеност, за красота и вечност. Емблема на българското християнство. Християнската община в Перущица води своето начало точно от първи век. Значи ние имаме една приемственост до Миланския едикт през 311 година, 300 години на едно християнство, което е апостолско християнство. И точно това апостолско християнство е с много висока тежест в междуцърковните отношения във времето, когато се изграждат вече двете основни средища на християнството. От една страна Константинополската патриаршия, от другата страна е Римската църква. И действително, точно тук е било това място. Храмът е място за преход във времето и пространството. Няма колебания, а ясен разказ за истината. Старата власт продължава в нова власт. Новата проистича от старата. И двете са от Бога. Бога на любовта. И Той пази България.